Здравей, Гило. Добра работа. Здравей, Стойке. Заповядайте, седнете. Това съм Гило да поръчам чорап на децата, без тежка. Тая е моя болна ръчица. Нищо не мога да сторя. То бива, ама и аз сама оставам с тези древни дечица. Какво е тя, каквото прилича. Скайде, Василчо, от момчето дома с Митко. През дете. Що ти трябваше, че снимки ли видиш птица? Нищо тръгва ли, Гино? Вижда ли стой, Гино? да бъда по-як и да победя Кадир. Но съм се излъгала. Колкото сила има, и ми отне всичката. За това се заклевам пред теб, че никога повече няма да ти забрави. Добре, Чедо, и не забрави какво си ми обещал. Няма.